Окей, това отива да се пече. И ще почваме втората рецепта. Спагетите. Изглежда толкова гнусно. Чил. Добре, дайте видим спагети с кренвирши. Това е друга легендарна рецепта. Спагети с кренвирши на Cooking Time. Майко ми, само видях тъмнел, брат. Окей, искам да подготвя тъмнел, като го видях, направо ми се зле. Трябва да подготвя. Вливат му нон-стоп някакви неща. Какво стана с звездата? Звездата се пече, брат. Пече се. Докато се пече, ще направим спагетите с крем и преди да се върнат. Така че сложен процес. Сега ще включим котлона. Бех забрал колко е дървен, брат. Опа, опа. Така изкачваме. Сега ще включим котлона. Какво? Он изяж си кренвирша, бе. Он изяж си кренвирша, за какво е тук? Изяж го. Добре, дайте видим. Бейст, доста е бейст. Сега ще включим котлона. Аз трябва да го включвам. Аз ще ги върна на... Не, няма да е на толкова котлон. Виж сторито на Пими. Чели на бошките сторито, брат. Това е доста важно. Сента стори. Поне, брат, знае какво слуша бошката ви. Купили печка с газова бутилка да си едно към едно, брат. Не, взех на бошката котлона същия. Но той ще е за яйцата. И ще сложим водата да загреем. Да загрее? Да загрее. Слагаме една чайна ложечка. Стоп. Това ще го правим после, искам си направя заготовка. Ще накам много сериозен бат Жоро, да. Аз се чула, мога викна на стрима да е. Ма не знам какво правим, мога карам той да готви, да ще с мен. Ще е интересно. Човек, дали се навие за кукинг стрим? Мой да се навие. Представяш, че на бошката котлона дава на късо и Мишо става капут. След това да се приготвим кренвирша. Първо го обяваме. Брат, видите ли колко бързо работи, пич фаш върти кренвиршите някакво без проблема. Ще готви в тенджера под пара, не знам. Или под налягане, да. Мога да говоря с Хърша, го навия да дойде у вас. Той шунака ми беше писал, бе, той е на вид, просто трябва да се разбереме за ден. Сега ви име майстора на кренвиршите какво прави. И ще го нарежем на кръчета. На кръчета? Ами аз мисля, ще се справя с това. Окей, мисля, ще се справя, няма да е толкова сложно. Така, добре, дайте да подготвиме това на кръчета. Както се изрази Cooking Time. И това, което той направи, май той не ги сложи във вряща вода, нали? И след знаем какво ще се случва тук, да, ще трябва ги набучим. Трябва да им направим разпятие. След като спагетите вече са готови, Щупен кръст направи. да ги сложим да се варят. Не бе, ври водата. Добре, трябва да сложи водата да заври. И в това време ще подготвим кренвиршите, за да може да е ефикасно свършена работа. Ще върнем куки. След като вече спагетите са готови, време е да ги прецедим. След като вече изцедих водата, време е да ги сервираме.
Сега да ви покажа нашите спагети. Е така. Е това е. Ууу! Какво е това, че е стрим, Хасан? Време е да сложим малко масълце. Чакайте малко. Така, спагетите ги сеждаме варени с кремвирши. Окей. Мисля, че мога да почнем. Как ще сипе вяла вода в канала, това лут ли е? Много стопи тръбите, брат, те сега почна го мажа с бъдаш да видя лекарите. Истинския лекар ще изтръпне нема боли 1 месец. Брат, пия олин, бе. Или да го извадят фрегрен с аромат на кремвирш, да самия signature center. Оф, човек, отворих да вия кремвирш звездата и малко се беше фъкъпнал. В смисъл, единият кремвирш беше направо така. Damn. Здравейте, какво се гледа в този лайф? Стиви, Враца, баце, какво става, бе, Стивка? Враца репрезент, брат, правиме звезда от кремвирши в момента. Срам в момента да ти го кажа това, ама да... Не, звездата от кремвирши я направихме всъщност. В момента ще правим спагети с кремвирши. На Cooking Time рецепти. Масълце. Варен кремвирш с спагети е доста крези. Брат, това е лудо, ти ядеш целия hot dog water. Аз това няма да правя много, окей? Това ще направя някакво минимално количество, защото това няма да се яде. Не искам фърлен храна, така че ще направя някакво минимално количество един кремвирш и това е. Не мога да... не става. Signature set на Cooking кухнята смело. Азман Гол 2 ли искаш? Брат. То кремвирш ще някакъв кораб даже, бе, брат. Ти ли си цъкал в MasterChef? Да. Не лечи ли от престилката на Пушакос? Брат, това заради престилката, нали? Лечи ли? Лечи ли? Брат, то нощ много е бам, бе. Или кремвирша мега корав, не мога да разбера какво става. Това най-корав е кремвирш, къде съм рязал. Много интересно ще стане. Даже го режа по тъгъл някакво, не е окей. Окей, ще някакво усран звезда от кремвирши. Усран звезда от кремвирши е чил. Няма да стане толкова зле. Сега ще видим спагетите как ще са. Спагетите би трябвало да не са много по-сложни. Повече от това не, брат. Един кремвирш стига. Това няма да го ям. Мисля, ще го пробвам, но няма да го ям. Они ще го яде това. Они ще се справи тотално. Миша превъртел MasterChef. Той си е професионалист по принцип, просто е по-еляк и го има като сайт хъсъл. Го изгориха го, защото не мога да прави картофи. Курс курви, значи. Шмъркам бело с курви. Какво стана? Мъде печен звездата от кремвирши, брат. И в момента ще правим спагетите, които ще са просто един спагет. Един кремвирш, един спагет. Лошо ми, един кремвирш е набучен с спагетите, защото това няма да го ям. Взел съм... Брат, даже в била премиум. Стига, тия са някакви по-хубавите спагети. Italian quality. Чакай го тук. Italian quality. Wheat pasta. С кремвирши ще го наръгнам, брат. Чакай сега. Добре. Ох, майка му дева. Била е кочина, not gone like кочина си е била дева. Това човек къде ще оправи България чести адмирации. Катър килър, какво става, брат? На пакета пише ли за колко време трябва да се варят? Ей, верно е. Да, 9 минути. 9 минути, брат. Ей го тук. 9 минути пише. Добре, чакайте сега почнем. Къде да ги оставям след това? Къде да оставям това abomination, който ще създам тук? Представи го това в MasterChef. Аз не плагиатствам рецепти, брат. Няма да крада на Cooking Time идеите. Брат, как да застана в момента, че... Нямам камерата тук. Ще смува малко, знаеш какво? Ще смува е така. Ще смува, защото после не мога клип фарвам. Не мога си... Брат ми не мога ми изрежа лицето, като не едитва клиповете. Трябва да плейтнеш после яденето. Да плейтна звездата от кремвирши с спагетите от кремвирши. Italians committed suicide watching this shit. Кукито ги плейтва. Чак сега видим. Така. Това дали е достатъчно като... Май добре. Добре, дай почнем ги наръгваме. Не, това е прекалено дебело, брат. Трябва някакво по-тънко. Е така. Някакви по-тънки и просто ги наръгваме така през кремвиршите. Щупи ми се... Как е това?
Фокусирай, бе! Али, лошо ми е. Това ще се разпадне 100%. Надявам се да не, сега ще видим. Той не е упоменал специфично какви кремвирши трябва да използвам, брат. Аз взимам рандом кремвирши и използвам тех. Вика, не пише използвате твърди кремвирши. Звезда от кремвирши и октоподи от спагети. Чай. Burberry Hill. Какво си взимаш, бе? О, брат, не мога да отворя в момента, защото съм се омазал с шибани кремвирши. Това на Рамзи ли е нещо? Това е на шеф Ангелов, брат. ОБДС, български държавен стандарт. В момента правим. Ще е най-епичната рецепта. Стига. Съвършенство просто. Не знам как мозъка му го измисля това, наистина. Ево на Cooking Time, че ни дава такъв контент обаче. Човек, той е много, бе. Много ще стане. Един кремвир ще всичкото отгоре. Един шибан кремвир за... Това ще си е бата играчка. Той има скип, аз нямам скип. Не мога скипна. Не мога скипна нищо, брат. Манджичка. Манджичка силно казвам. Куки в момента ти се бал гледа стрима с Петя. Представяш ли да е някакъв просто мега умен, брат? Ще кажа, сега ще покажа тия тапанари как да се излагат и да ми копират рецептите тук. Ако някой не знае, че това е Inspired by рецепта, ще те помисли за лут. Вероятно, аз в момента имам супер много рандом трафик. Само в TikTok ли стримваш? Кой покемон би избрал в началото? Зависи коя игра. Защо имаш 3 камери? Правим спагети с кремвирши, брат. Стримам в Twitch основно. В TikTok не стримам само, в Twitch основно. Аз съм се урозил, бе. Да, но в TikTok влизат хора, които не знаят май какво прави и малко им идва нагорно. Какво се случва. Ма не е лошо, така е забавно, брат. Да има някакви шокирани хора. Да има малко тръпка. Николай Колев е поне на нивото на Иван Звездев и двамата пост маргарин. Брат, това отнема супер много време, бе. То нормален ли е тази рецепта? За нещо отвратително. За нещо мега тега и отвратително толкова време. Стига. Добре, леко, леко. За хубавите неща се изисква търпение. Брат, това е мега лудата играчка за нещо отвратително. Как? Кой? Кой ще седне да го прави това, освен Cooking Time, брат? Кой ще седне да прави звезда и спагети с кремвирши? Кой? Ти явно. Аз го правя за тъшак, има разлика. Аз. Кой е така... Някой домакини, а седна от тях я прави звезда от кремвирши. Кое се чупи само, еба майката? Каже, искате ли дечица сега да ядете... Влад the Impaler версията на кремвирши? Това не е нормално. Дракула кремвиршите, брат. Те авторски ли с тия неща, някой ги го е научил на Толуи. Човек, аз ако трябва съм честен, мисля, че съм виждал подобни рецепти в Bon Appetit. Мисля, че той взима рецептите от Bon Appetit. Има някакъв шанс тия рецепти да са в Bon Appetit, брат. Ако някой може да провери дали има звезда от кремвирши и спагети от кремвирши в Bon Appetit, мисля, че са оттам. Ако трябва да съм честен. Което е още по-странно. Защото те ли са някакви legit готвачи и правят такива неща. Брат, италианците... Не знам. Ма Bon Appetit нали са някакви legit, бе, брат? Звезда от кремвирши, от кремвирши, сперма от кремвирши. Всичко. Най-хубавото. Не знам. Не е голяма играчка това. Не моля скипна, бе. Не моля скипна в бъдещето и да съм ги набучил вече тия кремвирши на спагетите, които вада. Бах ти ще ротията. Бах ти ще ротията, брат. Лека по лека. Не, скоро ще има мъни, защото звездата от кремвирши трябва да е готова. Трябва да я видя. Валентин Борни, Рома Интенс, Ломо, парфюмна вода за мъже. Вилен, ти продължаваш да си пращаш парфюмите. Той е много страшен, брат, колко храна ще фърлиш. Ще кажеш се насила някакси това да бъде изядено.
Просто... не знам. Лудо е това. Мисля, аз го правя за контента. Potato and Sausage Star. Чакай малко. Неговото не, няма чесън, няма розмари, няма пармезан, няма чедър. Не е негова, чакай. Брат, аз си казвам, че в Bon Appetit трябва да ги има. В сайта рецепти. Чакай. Звезда от крен вирши. Не? А само крен вирши? Брат, сигурно си е репортнали. Аз съм сигурен, че тук я бях виждал. Сигурен съм, че тук бях виждал някои от нещата. Спагети с крем вирши и сметана. Гледай надолу снимките надолу. Ама той ги бучи. Това, окей. Ето. Спагети с крем вирши и сметана, стига. Рецепта надолу. Чай, не това. Potato and Sausage Star. Ооо! Аз ти казвам, че това го имаше в Bon Appetit, брат. Не е само тук. Сигурно са репортнали. Да, линк, където пратих виж надолу снимки. Да. Дева, крадене. Нищо. Как е крадена, брат? Как някой ще измисли нещо такова? Ма това някой го видиш в Австрия, примерно, и си кажеш, вижте, австрийците какви неща мислят, ние нищо не може да измислим. Ама ако видиш кой там го прави, му се баш, че е умен. Виж. Важна е нагласата. Да ти е важна касата. Конфуции. Това е някаква бос-звезда осморка с кревирш. Cookie Butter Presentation Off и това е така, да. Той мега не скупа, защото той има доста допълнителни неща в рецепта, така като гледам. В смисъл има чедър, има пармезан, има розмарин, има зелен лук, а не е магданос. Аз мисля, че той не знае английски, просто е видял на картинките някакви неща и си казал, нещо зелено, магданос. Ама мисля, че неговата версия на спагетите е доста по-легит. Мисля, това реално е истински експириенс в момента. Това е негова. Ще кажа, че е негова. Това е вдъхновена рецепта. Оригинална е. Така ще кажа. Брат, тук си еба майката. Не знам ли се вижда колко щуротии наредиха, ма... Ужас. Как може да занимавам с това, бе, хора? Може в момента да я знам. Да пия, да батача, да ходя на екзе. Аз да и измъчвам кремвирши. Измъчвам кремвирши в момента. Ще мръдна микрофона малко по-наблизо. Бах ти, тъжния живот е. Колко станаха, бе! Това няма край, бе, хора. Това няма край. Това го правя само за вас. И само за вас. И само за вас. Екзе е дед. Я знам. Аз не измъчваш тия своп рецепти. Аз ли съм ги измислил? Това са Google Time рецепти, брат. В момента имаш към 2 порции спагети. Човек, какво направи? Един кремвирше. Човек, няма повече. Они. Ела тук, мога ти се, не мога повече. Они. Къде е? Това хуй спи сигурно. Него сигурно му странно зле от кремвиршите. Мога ти се изяжба това, че не мога. Той жив ли е бил някой? Да, бе, верно, екзето, брат. Ако си на 15, сигурно готин. Добре, отивам. Това как е? Добре ли? Чакай, да го покажа. То пада, то се чупи, то си е бал майката. Добре, отивам го сложа, това се вари, брат. Не мога повече. Не знам дали сте виждали такова прекрасно гурме. Мишо, да е прани ръкавиците и Сейнса. Пепко, брат. Струват около 20 кинта. Даже не знам. Престилката ма е 15, ръкавицата е 10. От Пепко е всичко. Имат колап с Мастершеф.
Това е. Това е. Сега ще ни сложим масло. Маргарин. Маргарин ще ни сложим. Малко кепчук. Чай само да видим майстора как слага. Искам да знам. Той слага някакъв много течен кетчуп. И бон апетит. Окей, бон апети. Добре. Слагаме колко душа ни иска. Така, маргарин първо. Това като количество маргарин как е? Май стабилно. Така, слагаме едно стабилно количество маргарин. Трябва да го объркаме, предполагам, това е идеята. Слагаме маргарин. Слагаме и най-важното бон апетит. Това е крейзи, дали? Сърдечен удар като количество. Слагаме и кетчуп на спагетите с кремвирши. Ами аз мисля, че стана майсторска рецепта, бе. Май го докарахме. Моля да отвори го бързо, това е истинската ми реакция. Кое? Чакай, кое? Кое, бе, брат? Виж Инстаграм. Окей, чакай. Инстаграм. Кое си ми пратила, Антоне? Чакай си никакво. Воу, кой фолва, брат? Суполо 14 евро за фолва. Чай ми, Антон, какво прати? Добре, чакайте, трябва плейтнем сега. Трябва плейтнем всичко. Видяхте процеса, сега плейтинга е най-важната част. Аз мисля, че плейтинга е готов обаче. Мисля, че плейтинга е готов, остана тейст тест, само направим. Какво причинявам на семейството ми с тия неща, не знам. Срам ме от мене. Срам ме е. Не исках така да се тичат нещата днеска. Ебал съм го. Има нещо, което... Това е отношение. Добре, дайте пробваме спагетите с кремвирши. Даже ще сложи и кремвирш да има на хапката, окей? Famous last words. Окей, да го пробваме. Не мога толкова зле. Мега безвкусно е, просто е кисело от кетчупа, това е. Не се усещат кремвиршите изобщо в това. Не знам какъв е смисъл да ги има. Нямам какъв е смисъл да има кремвирши тук. Просто има вкус на мега концентриран Хайнс кетчуп. Брат, просто искам си има моя си юник. Брат, изял кремвирш, то няма вкус на нищо. В смисъл, нищо нямаше вкус това. На рецептата на Cooking Time, на рецептата на Cooking Time за спагети с кремвирши давам 2 от 10. Не, 3 от 10. Не е вкусна, не е нещо отвратително, просто е никво. Има вкус само на кетчуп, това е. Има вкус само на кетчуп и е мега мазано от маргарина.